Сега е време да поемем глътка въздух, да отложим страстите, да се успокоим и да забравим за проблемите. Най-добрият начин да го направим това е с малко йога. Рано сутрин и то в тази прекрасна августовска сутрин. Отиваме сега към Борисовата градина, където би трябвало да е нашият репортер Габриела Гавраилова. Добро утро, Габи! Да, добро утро. Намираме се в Борисовата градина, при езерото Ариана, в много приятна атмосфера и с много приятни събеседници. Теодора Рачева, Деви. Добро утро, и с Николай. Ти си йога инструктор. От кога се занимаваш с йога? Как започна? Първо ще кажа източния поздрав на Масте, който е много по-хубав от нашия здравей, защото означава, че божественото в мен разпознава божественото в теб и се прекланя пред него. Аз се занимавам с йога от 2002 година. Започнах в Лондон, там е много популярна йога, докато си правих магистратурата, случайно попаднах на курс по йога и така се запалих. А трябва ли да има някаква основателна причина човек, за да се захване с йога? Примерно да има някакъв здравословен проблем или просто търси някакво единение на тялото с духа, с... Всеки човек има основателна причина да се захване, защото йога е дисциплина, която ти позволява да влезеш във връзка с себе си. А ние просто в днешно време много сме загубили връзка с нашия вътрешен глас, това, което сме всъщност, и живеем малко на повърхността. А там е стреса, там е напрежението. Йога ти дава едно дълбоко осъзнаване и дълбоко място на покой вътре в теб. Така че всеки има. Не трябва да се плашим, не е толкова сложно. Не. За съжаление, много хора се обръщат към йога, когато се появи вече здравословния проблем, симптома, когато вече не че е късно, но винаги е хубаво превантивно да гледаме на нещата и да се вземем по-отрано. Ако сме начинаещи, т.е. не сме практикували йога, какви са първите стъпки, първите неща, които трябва да направим? Как да започнем? Може ли с самоучител, примерно вкъщи? Всъщност йога е подходяща навсякъде да се прави. Абсолютно навсякъде. Много е хубаво да се посети първо някое специализирано място, където може под ръководството на опитен инструктор човек да започне, тъй като много грешки могат да се направят вкъщи. Няма лошо, има много хора, които са самоуки по книги, не го отричам по никакъв начин, но е хубаво да има някакви напътствия все пак. И ние затова сме тук да покажем някои базови неща, които всеки може да ги направи. Добре, какво ще видят зрителите ни? Сега ще покажем едно леко загряване и след това ще направим най-известното нещо в йога — поздрава към слънцето. Йогите казват, че както има вселенско слънце, изгрява на небосклона и залязва, така имаме вътрешно слънце, което казва, че се намира в стомаха, в корема. И това е мястото на нашата воля, там откъдето се проявяваме, и също на нашето его. Така че е много важно това място да е балансирано. Тук става и храносмилането, това е нашия вътрешен огън. Това е място на елемент огън в тялото ни. Добре, нека да видим. Ще покажем, Сурия намаскар ще започнем. Това е класическия вариант на поздрава към слънцето. Че ставаме в центъра на постелката, в предния край, и с дишване издигаме ръцете нагоре, леко се огъваме назад, поглеждаме нагоре и издишаме с прав гръб надолу, може да свием коленете, отпускаме или коленете се изпърят и вдишваме, десния крак стъпва назад, коляното в земята, законник, огъваме назад и с издишане левия крак отива до десна. Поза куче обърнато надолу, вдишваме напред, това е диагонал, тялото в една права линия, издишаме колене, гърди, брадичка или пък цяла четуранга, което показва Ники. Вдишваме, отваряме кобра и с издишане отново обърнато надолу куче, изтягаме хубаво тялото. С вдишване левия крак стъпва между двете длани, огъваме назад и с издишане десния крак стабилно стъпва напред до левия, отпускаме. Дишваме и изгряваме. Усещаме вътрешния изгрев и издишаме. Това е половин цикъл, след това се прави на другата страна. Първо с левия крак и се връщаме с десния. Дишането е много важно в йогата, нали така? Много е важно, да, то е основно. То е важно за здравето на човека, за това да се чувства... Да, ние малко си говорихме преди да се включим. Дишането е най-основният лечител. Значи ние можем да се лекуваме с дишане, както и да се подмладяваме с дишане и да си удължаваме живота с дишане. Габи, нека така да завършим с тези съвети. Кучето живее 20 години и диша... Габи, дали ме чуваш? Плашени.
дишаме по същия начин. Костенурката живее над 300 години, диша 4 пъти в минута. Човека, знаем колко живее, може диша да не се 18 чуваме. пъти. Може би нямаме връзка с Добре, чуваме се. Нека така да завършим, защото Наталия е нетърпелива да ни представи по-важните новини, с които започва 14 август. Благодаря за съветите. Може би бяхме полезни на тези, които са се чудили дали да се занимават с йога или не. Така завършваме. От нас приятен и хубав ден. Хубав ден и поздравете слънцето, ако не сте го направили още.